Здравейте, хора! Днеска тъмно е. Не, днеска не е тъмно. Днеска правя клип, информация за моя нов survival, който ще направя и който не ви показах в присъствие как съм направил, защото по някаква причина ни се крашнаха нещата. Програмата за снимане ми се счупи. Счупих програмата за снимане. Счупих самия Майнкрафт. И общо след това. Аз се родих. Извинете. Ще да кихна и да стане голям бум. И тя ще стане голямо бум. И да, първо се родих в Форест. Форест, аз пък говоря на разбираем български. Слабо. В гора. И точно зад гората на един хълм разстояние, няколко блока разстояние, 20 блока разстояние, имаше джунгла. Искам паршолите. Имаше джунгла. Която джунгла? В която джунгла ми казваха, че има много еран. И затова там ме заселих. Но там имаше много зомбита, които се криеха, не можах да ги видя. И се преместих тук. И ми хрумна, че мога да направя къща на дърво. И сетих, че в гората има много дървета. И да, общо взето, това беше и да, направих тази къща на дърво. Направих тази къща на дърво, която много грозно, но пак става за живеене, нали? И това общо взето направих тук. Чакай, че ще го става. И това общо взето направих тази къща на дърво, но имам и колиба в джунглата, която първата ми колиба беше. Стигнах я 2 блокчета. 2 блокчета и стигнах. Защо се хвърлям? 2 блокчета издигнах. Ще ви обясня сега, що стигнах до нея. Това е недър портала, който направих. Трябваше да запаля. Следващия епизод ще го запаля. Не мога да качвам толкова много клипове, защото съм натаскал. И съм втора смяна. И на школа съм сутринта. И сутринта уча за школа. Вечерта съм надаскал и щом се прибера, трябва да уча за школата. А сутринта уча за училище. Виждате ли се? От 9 часа съм на школа. Която школа трябва да уча. Вечерта. Но, понеже съм втора смяна на училище, уча и сутринта. Защото не мога, защото школата ми е до 10:30. Аз имам нулеви часове и съм от 12 без 10 на училище. И общо трябва да обядвам, да се приготвям и същевременно да стана в 6, да науча за училище и да хода на школа. Щом се прибера от училище, веднага трябва да почна да уча за школа, защото там ни дават много домашни. Да, днеска е събота, за това снимам. И сме 11:18. Аз от 10 часа, от 9 часа, извинете, съм почвала да правя клипове. И сечките ми се проваляха. И тузите ли ще ми се провали, не знам. И това е инфото за моята
изкара за моят survival. От тук нататък ще се опитвам да направя повече клипове тук. И първо ще ви се обясня. Това не съм го правил аз. Защото до тук го издигнах. Защото нямах много материали. И го изградих до тук. После, щом станах малко по-развит, издигнах и направих таван. Да. И после ми хрумна идеята, че мога да се направя къща на дърво. Добре. И се сетих, че тук има гора и мога в тази гора да направя къщата ми. На дърво. И общо взето това се случи и направих къща на дърво. Първо събирах пясък, беше много трудно. Листата ги събирах с моята брадва, защото е SkyTouch. Ако някой не знае. Тези неща ми се паднаха от подземен дънжън, който този подземен дънжън беше много як, с емералди, много и диаманти, нямаше злато и айрон. Имаше 6 злато, диаманти и емералди, тук картофен падна от този дънжън. Айрон доровете съм събирал, събрах 6 айрон дора. Първо мислех такава да е вратата кафява, ама сетих, че айрон вратата не може да се отваря. И не знам дали може да гърми. Не знам дали може да гърми крипър, защото крипър гръмна вече 2 пъти и ме развали кръща 2 пъти. Да. Така ще се оправя. И да, трябваше да се оправя 2 пъти. И за това сложих айрон, защото тя има много по-малък шанс да се разбие. Да гръмне. И да, общо взето това се случи. Моето Майнкрафт оцеляване, направих портал. Тук малко за красота, няма защо. Много грозно да ще се случи. Ще видим други епизод. Как ще... Бързо така. Други епизод как ще мине. Други епизод ще оправим тази къща. Общо взето това беше за епизода. Ето това. Друг епизод също трябва да отидем до недра. Това беше за епизода. Благодаря ви, че гледах. И чао! До скоро!